творческая командировка. Престоя той цяло лято в котел, проучва там на държавна сметка творческия път на Аристотел с оглед новата ни петилетка. Тежко раждане. Дори пазач да назначава, по 10 месеца решава. Умната. Животът всеки ден ни получава. Човек не бива да се огорчава. Светът е оцелял, защото е търпял. Безшумно, кротко, умната полека, ще си проправиш всякъде пътека. Светът е оцелял, защото е мълчал. Дано те хвани атеросклероза, за да забравиш делничната проза. Светът е оцелял, защото е мижал. От всички разпри и конфликти бягай, не на сърцето, в джеба само слагай. Светът е оцелял, защото е бозал. Което в крайна сметка означава, човек не бива да се огорчава. Светът е оцелял, а колко е живял? Не бой се врагов, тъй било през вековете, тъй ще бъде и навеки. Популярността на всеки му създават враговете. Герой на нашето време. По дълг служебен вредом се намесва. Харесва, не харесва, афоресва и може с вещина да обобщава въпросите, които не познава. Резултат. Тох човек всичко върши с умение. Оздравителна критика той ми тегли. Заздрави с нея своето положение, а пък мен налегло повали. Безобидният. Не търси слава и овации. Не е той галеник на музите, а кротко папка с контрактации паричките на профсъюзите. Резолюция. Филмът се пуска годишно веднъж в летни театри по време на дъжд. Хамлетовски мъки. Как ме мъчи всеки ден, тос въпрос трагичен. Хем да бъда откровен, хем да бъда симпатичен. Една драма с контрактация. В министерството зачената умря при раждане на сцената.